Откъде е моя? Двете са твои, тата. Има още една. Тата, защо ги пълваш, бе? Дигни ги. Ще ти купила майка ти тетътки? Реакция на син ми. Раза майка му купила тетътки, падал не с кутия. Не му се пишва, та не му се пишва. Си го снимам, цета, си го снимам. Той е мой син. Щом неки да пишва, моя. Бе, дигни ги, бе. Дигни ги. И прибери ги вътре. Айде да си пишва, със здраве да си пишва щата. Не, две. Две. Айде, това го хвали тия си. Айде, играй за баба ти, за печката. Еди, кажи. Еди, го свали за печката, бе. Аз покажи на мама къде ще убил